Ние сме отговорни хора от отговорна партия и оставаме отворени за разговори по конкретни политики за справени с кризата, като опозиция, разбира се. Тук не става въпрос за влизане в държавното управление, затова започнах с това. Разбира се, ще бъдем критична опозиция, но ще бъдем и конструктивна опозиция. Те станаха заложници на думите си и на антигерприториката си, на това го отдавам. А, може би в един момент ще излязат, но все още е рано за, за това. В момента няма никакви разговори, на които ние да сме поканени. Може би в а, секторните формати, които са създадени комисиите към Народното събрание, такъв разговор ще се стои. И той ще бъде основата за а, някакво а, единодействие или относителен консенсус по отделни теми, защото наистина кризите ескалират, чукат на, на вратата ни, те, те първа ще се задълбочават, инфлацията на суровините и енергоносителите ти прониква в крайните, крайните цени, бизнесите ще редуцират инвестиционни проекти, респективно ще се увеличава заетостта. Здравната криза, за съжаление, чувам и за нови мутации и щамови, които, които идват, така че все още няма изгледи да, да се справим с нея, особено пропуснато лято и вакцинацията. Виждате, че учениците стоят в къщи, две министерства се подиграват с, с учениците и с техните родители, въпреки че от друга страна тестовете първи-четвърти клас показват нищожен процент деца, нищожен брой деца, които са, които са заразени. Не може да се вярва на думите на сегашното правителство. На една седмица преди да затворят единствено и цяло училище, говориха, че последни ще ги затворят. Сега продължават да бъдат наказани учениците.